нямах нищо в живота, никой не звънеше на телефона. Не сме търсят за интерес, но вече знам кой какъв е. Много хора носят маски, говорят хубаво и после лъжат. Искат да ме видят слаб, но аз се дигам пак и пак. Парите идват и си тръгват, но истинският човек остава. А фалшивите приятели бягат първи при проблема. Приятел ти е всеки, щом имаш пари. Всички викат брат, мисли ти, но малко хора оставят до края и точно тях не забравят днес. Вървя съм, но с чест, защото знам кой е истински човек.